на горните китки не са издревнели. И те те първо ще наливат още. Още наливат. Да. Така че ще имате добра продукция. Тази година, за клиентите. Тази година... Добра и вкусна. Такова нещо не, не сме виждали. Да. Къде? Три месеца става пенен домати на право като... Браво. А, повече, нека ли бъде. Повече. Ого. Да. Все хубаво в дома. Защото знаеш, нашите клиенти са хубави домати. Да, да, домати. Те повечето клиенти искат. Едър домати, като го изкараш вътре и като дори, че е хубаво. Mm-hmm. Абе, качеството се личи. Да, бе. Що трябва да брах? Пак 10 кашо на 200 кила изкара. Не, не вярвам. Малко ли 200 кила? И как, че е малко. Особено за нещо, което вече си оставил. Да, склад да. Вземеш от него, има. Нали? И ти е се плюс. То пак има домати, има. Да, има, има още забране. Това поне месец има още ще бере. А, ще береш и даже и повече. Препарати са хубави. Стана 4 години сигурно с тях работи.